Представи си цяла цивилизация, толкова напреднала, че можела да общува с мисъл. Цивилизация, която изчезва без следа, оставяйки само легенди, разказани на шепот из целия свят. Днес я наричаме Лемурия. Някои казват, че е мит, други, че е потънал континент, унищожен за една нощ. Но защо древни народи от Хаваите до Индия описват едно и също изгубено място? И защо подводни структури в Тихия океан изглеждат твърде съвършени, за да са природни? Ако Лемурия е легенда, тя е странно добре запомнена. А ако е истина, какво още е останало скрито под океана? Какво всъщност е Лемурия? Преди да се превърне в мит за изгубена суперцивилизация, Лемурия започва като чисто научна хипотеза. През 19 век биолозите се сблъскват с неочакван проблем. В Мадагаскар и Индия живеят едни и същи примитивни животни – лемурите. Но между тези места няма сухоземна връзка. Нито един мост, нито един древен континент, известен по онова време, не може да обясни как са се разпространили. И тогава зоологът Филип Склетър предлага смела идея. В Индийския океан е съществувал потънал континент, по който лемурите някога са мигрирали. Той го нарича Лемурия. Тази теория бързо се разпространява. Други учени започват да предполагат, че потъналата земя може да е била огромна, свързвайки Африка, Индия и Австралия. Така Лемурия става част от научните дебати много преди да проникне в езотериката. Но науката напредва. С откриването на движението на тектонските плочи, хипотезата за изгубения континент е отхвърлена. Оказва се, че не са континенти, които пътуват, а самите плочи, които се движат и разделят. И така Лемурия изчезва от учебниците, но не и от въображението на хората. Идеята за потънала цивилизация, разрушена от катастрофа, се оказва твърде силна, за да бъде забравена. Така един термин, създаден в опит да се обясни разпространението на лемурите, се превръща в легенда за една от най-мистичните изгубени земи в света. Преди да стане легенда за изгубена суперцивилизация, Лемурия започва като научна загадка, а после се превръща в една от най-смелите хипотези за изгубен континент в историята. В средата на 19 век учените се чудят как подобни животински видове могат да се срещат на места, разделени от хиляди километри океан. Особено странно е присъствието на лемурите в Мадагаскар и Индия, но не и по пътя между тях. Зоолозите и геолозите тогава нямат обяснение. И така се ражда идеята за потънал континент, който някога е свързвал тези земи. Първоначалните теории предполагат, че в Индийския океан може да е имало огромна суша, нещо като мост между Африка, Индия и Австралия. Някои учени дори вярват, че този континент е бил достатъчно голям, за да поддържа отделни видове, култури и климат. С течение на времето идеята се разширява. Геолози и картографи започват да предполагат, че подобни потънали земи може да има и в Тихия океан, място, в което днес се откриват аномалии, подводни ридове, мистериозни платформи и структури, които изглеждат като останки от древни масиви. Така Лемурия започва да живее двоен живот в Индийския океан като научно обяснение, в Тихия океан като загадка, която може да крие следи от древен свят. Но дори когато геологията по-късно доказва движението на континенталните плочи, което обезсилва теорията за потънал суперконтинент, Лемурия не изчезва. Тя вече е пуснала корени, не като научна хипотеза, а като идея за потънала земя, която някога е носила цивилизация много по-стара и по-напреднала от нашата. И въпросът остава: наистина ли е имало континент, или хората просто усещат, че под океана има нещо, за което не сме готови да говорим? Историята на Лемурия има един от най-интересните преходи в света – от суха научна хипотеза до мистична легенда за древна суперцивилизация. Всичко започва научно. През 19 век биолози и геолози предлагат идеята за потънал континент, за да обяснят разпространението на ранни животни. Но когато теорията за тектонските плочи става доминираща, Лемурия в науката умира и точно тогава се ражда наново. В
края на 19 век Елена Блаватска и теософското общество откриват огромен потенциал в идеята за изгубен континент. Те твърдят, че Лемурия не е просто суша, а люлка на древна, високоразвита раса, която е владеела телепатия, енергийни способности и знание, изгубено за съвременния човек. Така Лемурия се превръща в символ не на биология, а на духовна еволюция. Езотеричните учения започват да описват лемурианците като третата коренна раса, гигантски, ефирни същества, живели преди стотици хиляди години. Тяхната земя е представена като свят на хармония, кристални структури, висока вибрация и дълбоко разбиране за природата. От научна хипотеза, Лемурия се трансформира в мистичен архетип, първото място, където хората са били просветлени, преди цивилизацията да падне в забрава. Тази нова интерпретация вдъхновява книги, учения и цели духовни движения. И макар науката да я отхвърля, езотериката я превръща в нещо по-силно, в спомен за златна епоха или предупреждение за това какво се случва, когато човечеството загуби връзката със себе си. Днес Лемурия продължава да живее не в океана, а в идеята, че някога е имало свят по-стар, по-мъдър и по-напреднал, отколкото можем да си представим. Митът за Лемурия като духовна цивилизация не започва в древността, а изненадващо късно през 19 век. И името зад него е едно – Елена Блаватска. По онова време Европа е в епоха на научни революции. Старите вярвания падат едно по едно, а хората търсят нови отговори. Точно тогава Блаватска основава теософското общество – движение, което комбинира източна мъдрост, западен мистицизъм и идеята, че зад човешката история има скрит план. Но Блаватска прави нещо още по-смело. Тя взема забравената научна хипотеза за Лемурия и я превръща в централна част от духовната еволюция на човечеството. В своите трудове тя описва Лемурия не като континент с животни, а като люлка на третата коренна раса – гигантски, могъщи и дълбоко интуитивни същества. Не хора като нас, а форма на живот, която владеела телепатия, енергийни способности и връзка с природата, каквато днес не можем дори да си представим. Според Блаватска лемурианците живели в свят на кристали, светлина и чиста енергия, докато една колосална катастрофа не потопила целия континент в океана. Така Лемурия напуска научната литература и влиза в духовните учения, в мистицизма, в легендите на новата епоха. Идеята за изгубена суперцивилизация завладява съзнанието на хората много по-силно, отколкото някога са успели учените. Теософското общество прави Лемурия символ на изгубено знание, изгубена мъдрост и изгубена версия на човечеството. И ето така, една научна хипотеза, забравена от геологията, се превръща в мит, който вдъхновява милиони и до днес. Описания на лемурианците като древна, духовно развита раса. Когато езотеричните учения започват да говорят за Лемурия, в центъра на системата стои не континентът, а неговите жители, лемурианците, същества, за които се твърди, че са били толкова различни от нас, че на практика представляват отделен етап от човешката еволюция. Лемурианците често са описвани като гиганти, достигащи до 3-4 метра височина. Но не физическата им форма привлича вниманието, а съзнанието им. Ученията твърдят, че те са имали телепатични способности, комуникирали без думи и били свързани помежду си на ниво, което съвременната психология дори не може да опише. Според теософията, те не са мислели с логика, както правим ние днес. Те виждали истината директно, интуитивно, сякаш черпели знание от самата структура на природата. Лемурианците живели в свят, в който енергията била също толкова реална, колкото и материята. За тях кристалите не били украшения, а инструменти, усилватели на съзнанието, начини за съхранение на информация и връзка с земната енергийна мрежа. Ученията ги описват като мирна раса, същества, които не водели войни и не познавали конфликт в съвременния смисъл. Те били по-скоро пазители, наблюдатели на планетата, грижащи се за баланс между природата и духовното развитие. Някои текстове твърдят,
че лемурианците са имали трето око напълно активно, не като символ, а като сетиво, което им позволявало да виждат енергийни полета и връзки, невидими за нас. Според легендата, те изчезнали след катастрофа, но преди това част от тях слизат под земята, в мистичния град Телус, и продължават да пазят древното знание, докато човечеството не бъде готово да го приеме отново. Истина или мит, лемурианците остават едни от най-завладяващите описания на духовно развита раса, ехо от свят, който може би е съществувал или тепърва ще открием. Как окултните учения превръщат Лемурия в символ на изгубеното знание? След като науката отхвърля идеята за Лемурия, единственото място, където митовете могат да се приютят, е окултизмът. И точно там Лемурия не просто оживява, тя се превръща в символ на изгубената мъдрост на човечеството. В края на 19 и началото на 20 век множество окултни школи започват да търсят отговори на въпроса: ами ако преди нас е имало цивилизации, много по-мъдри от нашата? Цивилизации, които са разбирали природата, енергията и духа по начини, които модерната наука тепърва опитва да достигне. Така Лемурия става идеалният образ – свят, разрушен от катастрофа, но носещ в себе си знание, което някога е било универсално. Окултните учения твърдят, че лемурианците са оставили следи не под формата на технологии, а под формата на духовни принципи, изписани в митове, ритуали и древни традиции по цялата планета. Теософията, антропософията и различни езотерични школи описват Лемурия като време, когато хората току-що са започнали да се индивидуализират, но все още са носили връзката с източника. Затова Лемурия става символ не на потънал континент, а на първоначалната мъдрост, която човечеството е загубило, когато се е обърнало към материалния свят. В духовните учения Лемурия е това, което Авалон, Атлантида и Шамбала са за други традиции. Врата към древното знание, спомен за време, когато човешкото съзнание е било по-цялостно, по-чисто, по-свързано. Именно тази идея превръща Лемурия в мит, който не умира, не като географско място, а като символ на това, което сме били и на това, което можем да станем, ако си върнем изгубеното знание. Геологическите доказателства. Има ли изгубен континент? Когато хората говорят за Лемурия, винаги се появява един ключов въпрос. Може ли наистина да е имало изгубен континент и после да е изчезнал? За да разберем това, трябва да погледнем към науката, към движението на тектонските плочи, механизма, който обяснява как се оформя нашата планета. Земната кора не е една голяма твърда повърхност. Тя е разделена на огромни плочи, които плуват върху разтопената мантия. Те се сблъскват, раздалечават се и се плъзгат една срещу друга. Процес, който е създал континентите, океаните и дори планинските вериги. Съвременната геология твърди, че истинските континенти не могат просто да потънат в океана. Те са по-леки и изплуват върху мантията, докато океанската кора е по-тежка. Тоест, един континент с размерите на Лемурия не може да изчезне за една нощ. Но тук идва интересната част. Макар континентите да не потъват, огромни блокове земна маса наистина могат да бъдат разкъсани, разпилени или потопени частично, когато плочите се движат. И днес в Индийския океан има аномални райони, парчета древна континентална кора, по-стари от околната океанска. Някои учени ги наричат микроконтиненти. Това не доказва Лемурия, но показва нещо важно. Земята е много по-сложна, отколкото си представяме. Тектонските плочи ни казват, че класическата идея за потънал мегаконтинент е невъзможна, но малки изгубени земни маси, стари фрагменти от древни суперконтиненти, това вече е напълно в рамките на науката. И точно в тази граница, между научното и неизвестното, митът за Лемурия продължава да живее. Идеята за Лемурия често е представена като огромен континент, потънал в океана за една нощ, но учените са категорични. Това е почти невъзможно. Първо, трябва да разберем какво представлява континенталната кора. Тя е съставена от по-лека скала,
която плава върху плътната мантия на Земята. Океанската кора, от друга страна, е по-тежка и плътна. Ако някога е имало огромен континент в Индийския или Тихия океан, той не би могъл просто да потъне. Би се разкъсал, деформирал или изместил, но не би изчезнал напълно. Второ, огромни потънали маси би трябвало да оставят следи. Геолозите днес изследват океанското дъно чрез сонари, сеизмични карти и дълбоководни сондажи. Нито една от тези техники не е открила цял, потънал континент с размерите, описвани в легендите. Трето, ако Лемурия е съществувала като гигантски континент, това би оставило драматични следи в глобалната геоложка история. Катастрофални земетресения, масови измествания на океанските течения, промени в климата. Нищо подобно не е регистрирано. Но учените признават едно – малки парчета континентална кора, таначка на ребът, микроконтиненти действително съществуват и се потапят бавно с времето. Тези аномалии могат да обяснят част от легендите за Лемурия, не като митичен континент, а като фрагментирана древна земя, оставена в океана. Така реалността и легендата се срещат на границата между знанието и мистерията. Цял континент може да е невъзможен, но частични следи, те все още подхранват въображението и създават основата за мита за Лемурия. Но съществуват микроконтиненти, пример Зеландия. Докато голям потънал континент като Лемурия остава почти невъзможен, науката ни показва нещо интересно. Съществуват микроконтиненти. Микроконтинентите са огромни парчета земя, които се отделят от основните континенти и частично потъват в океана. Те не са просто острови, те имат континентална кора, геоложка структура, като на голям континент, но са по-малки и частично покрити с вода. Един от най-известните примери е Зеландия, почти неизвестен за повечето хора континент под Южния Тихи океан. Зеландия е с площ от около 4,9 милиона квадратни километра, почти колкото Индия. Повечето от нея е потопена под водата, а само Нова Зеландия и Нова Каледония стърчат над морското равнище. Това откритие показва, че Земята е пълна с загубени парчета суша. И макар Зеландия да не е Лемурия, тя дава на учените реален пример как древни земни маси могат да се потопят частично, без да оставят драматични катастрофални следи. Микроконтинентите доказват, че Земята не е статична. Плочите се движат, океаните се разширяват, а древни блокове кора бавно се потапят. Това оставя достатъчно място за легенди като Лемурия, мит, вдъхновен от реални геологически процеси, но обвит в мистерия и фантазия. И така, докато търсим следи от изгубени земи, реалността ни показва, че дори частично потъналите микроконтиненти могат да изглеждат като изгубени континенти, подхранвайки мечтата за Лемурия. Докато микроконтинентите като Зеландия доказват, че частично потънали земни маси са реални, въпросът за Лемурия и други мистериозни структури се пренася в Тихия океан. Учени и изследователи са открили редица аномалии по океанското дъно, масивни ридове, платформи и геометрични форми, които изглеждат твърде съвършени, за да са напълно естествени. Тези открития подхранват въображението на хората и водят до спекулации за изгубени континенти или древни цивилизации, потопени от океана. Но какво казва науката? Тектонските плочи и подводните вулканични процеси могат да създадат странни и внушителни форми. Това означава, че много от структурите могат да бъдат природни феномени, резултат от движение на земната кора и седиментиране. Въпреки това, някои учени не изключват възможността в миналото да е имало островни вериги или по-големи масиви земя, които с течение на хилядолетия са били потопени. Тези парчета земя биха били достатъчни, за да се раждат легенди за изгубени континенти, като Лемурия и Атлантида. И така, докато няма категорично доказателство за цивилизации, останки или континенти с размерите на Лемурия, самата идея не е напълно невъзможна. Наука и легенда се срещат на границата между реалното и неизвестното и именно там
Мистерията на Тихия океан продължава да живее, подхранвайки човешкото любопитство и мечтите за изгубени светове. Загадъчните следи, които подхранват теорията, едно от най-завладяващите открития, които подхранват легендата за изгубени цивилизации, са подводните структури край Йонагуни в Япония. През 1985 година дайвърът Кихачиро Арасима открива масивни каменни формации под водата, камъни с прави линии, стъпала, платформи и дори пирамидоподобни структури. Те изглеждат твърде геометрично правилни, за да са просто продукт на природата. Много учени смятат, че това са естествени скални образования, оформени от тектонични движения и ерозия. Но според други, особено археолози и изследователи на древни цивилизации, формите са прекалено организирани, за да бъдат случайни. Може би преди хилядолетия тук е имало културно или религиозно място, потопено вследствие на повишаване на морското равнище. Тези структури вдъхновяват връзки с легендите за Лемурия и други изгубени земи. Идеята е, че древни цивилизации са строили подводни градове или храмове, които с времето са се озовали под водата. Подводните пирамиди на Йонагуни са и пример за границата между науката и мистерията. Докато геолозите се фокусират върху естествените процеси, изследователите на окултни учения и езотерика виждат в тях доказателство за древна, напреднала цивилизация. И така, точно тези загадъчни следи продължават да подхранват въображението на хората, оставяйки ни да се чудим, мит ли е Лемурия или някъде под водата наистина лежи доказателството за изгубен свят. Легендата за Лемурия не е само продукт на европейската фантазия. Подобни истории съществуват в културите на целия свят. Древни народи от Хаваите, Полинезия и Индия също разказват за потънали земи, където някога е имало велики цивилизации. В Хаваите има легенди за Каналоа и потопени земи, от които дошли първите жители на островите. В Полинезия устните предания говорят за атоли, изчезнали острови и свещени земи, погълнати от морето, които някога са били центрове на знание и духовност. А в Индия древни текстове като Пурани разказват за градове и континенти, потънали вследствие на божествени или природни катастрофи. Интересното е, че тези истории споделят общи мотиви – цивилизации с високо развитие, разрушаване от вода и загуба на знание. Може ли това да е случайност? Или споменът за реални катастрофи се е предавал през поколенията като мит? За учените тези легенди са културни интерпретации на природни бедствия, земетресения, цунами, промяна на морското равнище. Но за изследователите на Лемурия те предлагат нещо повече – доказателства, че идеята за потънала земя не е изолирана. Това е глобален спомен, който се появява в различни времена и места. Именно тези древни легенди подхранват мистерията за Лемурия. Те ни шепнат, че някъде под океанските вълни може да се крие паметта за изгубен свят, който е оставил следи не само в камъка, но и в съзнанието на хората. Едно от най-завладяващите неща около Лемурия е, че подобни истории се срещат не само в Полинезия, Хаваите или Индия. Те се появяват по целия свят. От Атлантида в Европа до потъналите земи в Южна Америка и Австралия, почти всяка древна култура има легенди за земи, погълнати от морето. Какво означава това? Случайност ли е, че различни народи разказват почти идентични истории? Или е спомен, предаван през хилядолетия, за нещо, което наистина се е случило? Митолозите и историците обясняват, че природни катастрофи, цунами, земетресения, издигане и потъване на суша могат да създадат такива истории. Но когато съпоставим географски и културно разнородни легенди, възниква странен модел – цивилизации, високоразвити, разрушени от вода, които оставят само спомени. Някои учени и езотерици вярват, че това е доказателство за универсален спомен на човечеството, колективно съзнание, запазило знание за древни катастрофи и цивилизации. Това е мястото, където митът за Лемурия оживява, като символ на изгубено знание и предадена история. И така, дали тези истории са случайност или реален спомен,
който се е запазил чрез поколенията, остава мистерия. Но фактът, че толкова много култури имат сходни легенди, кара да се замислим. Може би Лемурия не е просто фантазия, а ехото на изгубен свят, който някога е съществувал. Как са описвани лемурианците? Лемурианците са не просто митични обитатели на потъналия континент Лемурия, те са описвани като същества с висша духовност и уникални способности, които човечеството днес едва започва да разбира. Според теософските учения, лемурианците са имали телепатична връзка помежду си. Те не са комуникирали чрез думи, а чрез мисли и чувства. Сякаш всяка мисъл е била достъпна за всички около тях. Това им позволява да живеят в пълен синхрон, да предават знание без книги и училища и да съхраняват информация на ниво, което днес бихме нарекли колективно съзнание. Но телепатията не е всичко. Лемурианците са описвани като същества с дълбока духовна връзка с природата. Те разбират енергиите на земята, водата и небето, виждат невидимото и живеят в хармония с всичко около себе си. Ученията твърдят, че за тях животът не е просто оцеляване, а постоянно духовно развитие и израстване. Някои текстове дори споменават, че лемурианците са носители на древна мъдрост, ритуали, кристали и енергийни практики, които поддържат баланс между дух, тяло и околния свят. Те са символ на съвършена цивилизация, съчетаваща знание и духовност, преди човечеството да загуби тази връзка. И макар да са митични, описанията на лемурианците вдъхновяват поколения за възможността човешкото съзнание да бъде много по-широко, чувствително и осъзнато, отколкото днес можем да си представим. Езотеричните учения не описват лемурианците просто като хора. Те ги представят като същества с гигантски ръст и необичайна анатомия, различни по форма и способности от нас. Според тези текстове, средният ръст на лемурианците е бил между 3 и 4 метра, истински гиганти в сравнение с човешкия. Но физиката им не е била просто сила или размер. Тя е била свързана с тяхното съзнание. Дългите им крайници и пръсти, гъвкавата структура и леките кости им позволявали да се движат с грация, която днес изглежда почти магическа. Някои писания споменават трето око или подобни сетива, които им давали възможност да виждат енергията и невидимите полета около тях. Това ги прави не просто физически гиганти, а същества, които възприемат света на много по-високо ниво. Формата на тялото им е била съобразена с духовното им развитие. Лемурианците са се движили леко, но стабилно, носейки в себе си баланс между сила, грация и свързаност с природата. Тяхната анатомия и телесни способности често се разглеждат като символ на хармонията между дух, ум и тяло, качество, което човечеството едва започва да осъзнава. Именно тези описания на гигантски ръст и необичайна структура подхранват легендата за Лемурия. Те ни карат да се чудим дали това са просто митове или е спомен за цивилизация, която е имала съвършена връзка между тяло и съзнание, недостижима за съвременния човек. В теософската космология Лемурия не е просто континент или митична земя. Тя е свързана с развитието на човечеството чрез коренни раси. Според езотеричните учения, лемурианците принадлежат към та-нататък наречима пета коренна раса. Петата раса е описана като мост между примитивното и съвременното човечество. Лемурианците, като част от нея, притежавали телепатични способности, духовна интуиция и връзка с природата, които съвременният човек е загубил. Те са живи символи на етап от еволюцията на съзнанието, който се фокусира върху духовно пробуждане и хармония с планетата. Шестата коренна раса, която се очаква да се появи в бъдещето, според теософията, ще надгради постиженията на лемурианците. Тя ще комбинира високо интелектуално развитие с духовно пробуждане и способността да използва природните енергии по съзнателен начин. С други думи, теософите виждат Лемурия като учебен етап, който подготвя човечеството за бъдещето. Тази концепция превръща Лемурия в нещо повече от изгубен континент. Тя става символ на духовната еволюция на човечеството, на възможността за съзнателно развитие
и връзка с по-висшите измерения на живота. Идеята за петата и шестата раса ни кара да гледаме на Лемурия не като на митично място, а като на духовен етап, който вдъхновява поколения да търсят изгубената хармония между дух, ум и тяло. След всички мистерии и легенди за Лемурия идва един важен въпрос. Дали тази земя някога е съществувала наистина? Или Лемурия е по-скоро символ, отколкото буквалност? Езотеричните учения ни учат да гледаме на Лемурия не като на географско място, а като на идея за изгубено знание и духовно развитие. Лемурия символизира човешката връзка с природата, с колективното съзнание и с вътрешната мъдрост, която сме загубили с времето. Древните легенди и митове за потънали земи, гигантски същества и свещени градове не са само истории за физически събития. Те са метафори за етапи на човешкото развитие, за това как духовното пробуждане може да бъде загубено и отново открито. Да видим Лемурия буквално може да ни обърка, да търсим континенти и градове, които науката не открива. Но ако я възприемем символично, тя ни дава ключ към разбирането на човешката еволюция, духовната интеграция и потенциала на съзнанието. В крайна сметка, Лемурия продължава да вдъхновява не защото е физически потънал континент, а защото е мост между миналото и бъдещето на човечеството, между знанието, което сме загубили, и мъдростта, която можем да възвърнем. Така Лемурия остава жив символ, не на земя и вода, а на дух, знание и въображение, които продължават да събуждат любопитство и мечти. Възможно ли е Лемурия да е истинска, но под друга форма? И докато легендите за Лемурия разказват за потънал континент, някои учени и изследователи предлагат интересна хипотеза. Ами ако Лемурия не е била континент, а древна мрежа от свързани острови? Тази идея се основава на геологически и океанографски наблюдения. В миналото нивото на моретата е било по-ниско, а части от днешните острови в Индийския и Тихия океан са били на сушата. Така групи от острови могат да са били свързани помежду си, образувайки нещо като архипелаг, който е изглеждал като континент за древните цивилизации. Това обяснява и защо няма геологични доказателства за гигантски потънал континент. Всъщност, Лемурия може да е съществувала като поредица от острови, частично потопени с времето. Подобни островни вериги са много по-реалистични и съвместими с теорията за движението на тектонските плочи и микроконтинентите, като Зеландия. Освен това, тази форма обяснява и разпространението на легендите и културното влияние. Хората са пътували между островите, обменяли знания и митове, а тези истории са се предавали от поколение на поколение. Така Лемурия може да бъде истинска, но не в буквалния смисъл на огромен потънал континент. Тя остава реална географска и културна мрежа, която вдъхновява мистерия, легенди и мечти за изгубено знание. И именно тази идея съчетава наука и митология, показвайки, че Лемурия може да е съществувала, но под форма, която човешкото въображение е превърнало в легенда. Идеята за Лемурия често се свързва с концепцията за протоцивилизация, съществувала преди повече от 12 000 години, веднага след края на последния ледников период. Преди около 12 000 години светът е бил различен. Ледниците са започнали да се топят, моретата са се покачили, а климатът се е променял драстично. Това е време, когато хората постепенно преминават от номадски живот към селскостопански общности, откриват земеделие, обработват метали и развиват ранни технологии. Хипотезата за Лемурия предлага, че в този период е съществувала цивилизация с висока култура, духовни знания и усъвършенствани умения, предшестващи всичко, което съвременната археология открива в известните древни култури. Тази протоцивилизация може би е създала градове, храмове и мрежа от острови, които в последствие са били частично потопени от повишаването на моретата. Идеята за протоцивилизацията обяснява защо някои митове и легенди изглеждат толкова древни. Те могат да са ехо на реални събития и знания, съхранени в устни предания и символи, предавани през хилядолетия. Макар археологическите доказателства да са ограничени,
Концепцията за Лемурия като протоцивилизация дава възможност да се види човешката история не като поредица от случайности, а като еволюция, включваща мистерия, духовност и изгубени знания. Така Лемурия се превръща в мост между древното минало и съвременните ни въпроси за произхода на човечеството. Един свят, изчезнал от погледа, но останал жив в легендите и символите. Лемурия често се представя като потънал континент, но много изследователи смятат, че истинската мистерия е културата и знанието, които са се запазили в спомените на човечеството. Древни легенди и митове от Полинезия, Хаваите, Индия и други части на света разказват за цивилизации с висока духовност, свещени градове и потопени земи. Тези истории не трябва да се гледат буквално. Те са ехо на древни култури и събития, предавани устно от поколение на поколение. Идеята е, че Лемурия не е физически потънал континент, а изгубена култура, знание за духовни практики, социална хармония и колективно съзнание, което човечеството е загубило с времето. Митът за потъналата земя е символичен образ на това изгубено знание, запазено в легендите, символите и устната традиция. Така Лемурия се превръща в мост между миналото и настоящето, не като място на картата, а като интелектуално и духовно наследство, което ни вдъхновява да търсим хармония, мъдрост и разбиране на човешката история. В този контекст, легендите за Лемурия не са за географски загубени земи, а за паметта на култура и знание, които могат да бъдат възродени чрез изучаване, въображение и духовно развитие, заключение, мит, символ или реална изгубена цивилизация. След всички мистерии, легенди и научни открития идва въпросът: Лемурия е ли просто мит, символ или реална изгубена цивилизация? Много учени твърдят, че Лемурия не е буквално съществувала като континент. Вместо това, тя може да е духовен мит, символизиращ златната епоха, време на хармония, знание и висока духовност, което човечеството е загубило. Легендите за гигантски същества, телепатия и древни храмове се разглеждат като метафори за култура и съзнание, които са вдъхновявали поколения. От друга страна, подводни сонари, открития като Гьобекли Тепе и идеята за микроконтиненти показват, че древни цивилизации и изгубени земи не са невъзможни. Това оставя пространство за въображение. Лемурия може да е била архипелаг от острови, частично потопени след ледниковия период, оставяйки спомени и легенди, които се предават през хилядолетия. В крайна сметка, Лемурия продължава да бъде мистерия на границата между наука и митология. Тя е символ на изгубена мъдрост, мост между древното минало и потенциала на човечеството, който все още можем да открием. И независимо дали е буквално съществувала или е метафора, Лемурия ни вдъхновява да търсим знания, да мечтаем и да се стремим към хармония с природата, духа и историята на нашата планета. Някои изследователи предлагат по-дръзка хипотеза, че Лемурия може да е била древна напреднала култура, чието знания и технологии са се разпространили по целия свят. От гигантски мегалитни структури и подредени каменни платформи до символи и митове в различни континенти има необясними сходства, които пораждат въпроса: може ли цивилизация, съществувала преди повече от 12 000 години, да е оставила универсални следи от Полинезия до Южна Америка, от Азия до Европа? Според тази идея, Лемурия не е просто изолиран континент или остров, а център на знания, духовни практики и технологии, които се разпространяват чрез търговия, миграции и културен обмен. Митове за потънали земи и изгубени цивилизации могат да са ехо на истински събития, запазени като символи и легенди в устните традиции. Тази концепция обединява наука и митология, геологически данни за микроконтиненти, подводни структури, мегалити и древни градове се срещат с легенди за Лемурия. Възможно е древната цивилизация да е вдъхновила митове за изгубена земя и свещени знания, които продължават да влияят на културите и вярванията дори хилядолетия по-късно. И така,
Независимо дали Лемурия е била физическо място или символична цивилизация, идеята за древна, напреднала култура, оставила следи навсякъде, ни кара да преосмислим човешката история и потенциала на миналото. След всички загадки, легенди и открития, остава най-важният въпрос. Каква е твоята версия за Лемурия? Дали това е просто мит за изгубена златна епоха, символ на духовно пробуждане и знание, или е реална древна цивилизация, оставила следи по целия свят? Може би Лемурия не е континент, а архипелаг от свързани острови, или е протоцивилизация, съществувала след ледниковия период, чийто отпечатък виждаме в митове и мегалити. Всички тези хипотези подхранват въображението и ни карат да се замислим за историята, която сме загубили или забравили. И независимо дали науката потвърди или отхвърли легендите, мистерията остава жива в океанските дълбини, в древните руини и в устните предания на народите по света. Сега идва твоят ред. Как ти виждаш Лемурия? Вярваш ли, че е символ, мит или реална изгубена култура? Сподели своето мнение в коментарите, обсъди с приятели и се потопи в този свят на загадки, защото понякога въпросите, които задаваме, са по-важни от отговорите, които получаваме.